Първата доза от ваксини срещу COVID-19 пристигна в България. 9750 дози вече са разположени в фризера, който е в сградата зад мен на Булбило. Аз ще бъда първият вакциниран българин. Хиляди шофьори посрещнаха Коледа под блокада в района на британското пристанище Дувър. На ски по време на пандемия. Има ли туристи в курортите у нас на Коледа и какви са очакванията на хотелиерите за нова година на живо? На 26 декември вие сте с обедните новини по света и у нас. Добър ден! Първите количества ваксини на Pfizer и BioNTech пристигнаха рано тази сутрин в България. Те бяха транспортирани с хладилен камион от Белгия при температура минус 70 градуса и посрещнати от здравния министър преди да бъдат вкарани в хладилниците на Булбил. С повече подробности сега включваме репортера ни Николай Минков. Добър ден! Добър ден! Малко преди 8 часа тази сутрин с полицейския ескорт пристигнаха първите 9750 ваксини. Веднага бяха прибрани в фризерите на Булбил. Те ще стигнат за имунизирането на около 5000 българи, тъй като самата вакцинация става на два етапа с две дози. А иначе здравният министър обясни, че през януари ще пристигнат и останалите количества от първата заявка, приблизително 53 000 ваксини. От днес започна разпределението на количествата в отделните региони на страната. Утре стартира имунизацията. Вижте подробностите. Рано сутринта полицията отцепи района около Булбил, а паяци вдигаха паркирани коли, за да освободят място за хладилния камион. Малко преди 8 часа пристигнаха първите количества. А 9750 дози вече са разположени в фризера, който е в сградата зад мен на Булбил. Всичко с хладилната верига до този момент е спазено. От тук нататък започваме логистиката по разпределението на дозите ваксини за българските граждани. Януари очакваме допълнителни пратки до достигане на 62500 дози. Ваксините ще бъдат разпределени в 6 региона. Първите количества отпътуваха още днес към 3 български града. Аз ще бъда първият вакциниран българин. Утре ще започне вакцинирането в 3 града в страната синхронно, в София, Пловдив и Бургас. Останалите региони започват имунизация 28, 29, Враца, Търново. Шефът на агенцията по лекарствата обясни, че заедно с ваксините са предвидени обучителни материали за всички участници в процеса. Има кратки характеристики за медицинските специалисти, има листовки за пациента, има също така инструкции за съхранение, за транспортиране, за приготвяне и поставяне на ваксината, така че всички имунизационни кабинети да бъдат подготвени за този процес още утре. Председателят на БЧК заяви, че все повече медици желаят да се имунизират. Заявки имало и от други браншове, като хранителните вериги, нотариуси, адвокати и артисти. Желанието хората да се ваксинират все повече и повече нараства. Ние казваме, че това са около 33%. Вакцинацията ще се извършва за момента основно в болниците с COVID-отделения, както и в РЗИ-тата. Амбицията ни е наистина да постигнем 70% вакцинирани българи, защото след като постигнем това число, ние ще хвърлим маските, ще почнем да се виждаме, да виждаме своите близки. Ангелов заяви още, че до края на годината Здравното министерство готви масирана информационна кампания за ползата от ваксините. Първият лъч с ваксини тръгна малко след 9 часа, като първия град след София, който получи новите ваксини, е Пловдив. Точно така. Благодаря ти, Ники, за тази информация. Отиваме точно към Пловдив, където близо 1000 ваксини пристигнаха тази сутрин в регионалната здравна инспекция в града. Транспортирането им от столицата стана при засилени мерки за сигурност. А с подробностите оттам на прягата ни линия е Галена Паскова. Добър ден!
Добър ден, Юрия. Точно така, ваксините тръгнаха от София в 9 и около 10 нещо пристигнаха тук и бяха екскортирани и прибрани в регионалната здравна инспекция. 975 са точно дозите, които ще бъдат приложени в следващите 5 дни. Както знаете, в Пловдив ваксинацията започва от утре, като най-вероятно ще стартира първо в двете големи държавни болници. Това е университетската Свети Георги и болница Пловдив. По-късно тук на място пристигна и премиера Бойко Борисов, заедно с военния министър Красимир Каракачанов, които инспектираха начина, по който се съхраняват ваксините в Пловдив и бяха посрещнати от директора на регионалната инспекция доктор Манчева. Професор Костадин Ангелов показа на премиера и информираното съгласие, което ще получават имунизираните. Борисов каза, че това е много важно да се пази, защото ще дойде време, когато вероятно Европейския съюз ще искат имунизационни паспорти. До момента само за ваксини са отпуснати 80 милиона лева, като има готовност за още 50 милиона, каза още премиера. Каракачанов пък заяви, че организацията за вакцинирането е готова и ще се извършва по-строга схема. Относно това по какъв начин и в какви превозни средства дойдоха ваксините в Пловдив, здравният министър Костадин Ангелов току-що заяви пред нашата камера, че е спазен абсолютно целият технологичен контрол. Използван е бус на фирма за хранителни стоки с необходимата минусова температура, за да бъдат превозени ваксините и съответно тези превозни средства са били предложени безплатно от Съюза на международните превозвачи. А иначе 12 болнични заведения в Пловдив от утре имат готовност пълна да започнат вакцинации. По данните, които получихме от областната управа, утре ще бъдат ваксирани около 163 медици в града и в областта. Най-много те ще бъдат в университетската болница Свети Георги. Вакцинациите ще се извършат в специално разкрити кабинети, също и в регионалната здравна инспекция, където тук вече са готови за вакцинация 2 кабинета. Нека да чуем повече от директора на РЗИ Пловдив. Определени са кабинетите, разбира се, с наша проверка и указания дадени на място. Определени са екипите, които ще извършат вакцинацията. Първата фаза обхваща медицинските специалисти и пети район обхваща 6 области. Така че ще бъдат раздадени още днес на голяма част от тях дозите, които ще прилагат в следващите 5 дни. Предвидено е на 31-ви всички да сме приключили. Ваксините ще бъдат съхранявани в хладилници, но тук в подземието на РЗИ вече е в пълна готовност и фризерът, който те получиха преди седмица, който поддържа температурата нужната от минус 70 градуса. Той обаче ще бъде включен в борбата срещу коронавируса през януари, когато очакваме и по-големият брой ваксини. Колеги. Галена Паскова от Пловдив, благодаря. Както разбрахте, първата доза от ваксини срещу COVID вече пристигна в България. И други европейски държави получават първите количества от ваксината срещу коронавирус на Pfizer и BioNTech. Сред тях е Франция. 3900 флакона, съдържащи 19500 дози, пристигнаха в Париж с хладилен камион от завода на Pfizer в белгийския град Пурс. Вакцинирането започва утре от старчески домове в Париж и Дижон. То се очаква с нетърпение, особено след като във Франция беше установен първи случай на зараза с новия щам на коронавируса, който се появи във Великобритания. В Прага също пристигнаха 9750 дози от ваксината, произведена в белгийския завод. Камионът с ценната пратка беше ескортиран от военна полиция. Унгария получи 10 000 дози. В Германия и Австрия днес започна вакцинирането. Актуалната картина на разпространение на коронавирус в страната днес показва 257 са новите случаи от направени 1060 PCR и 1012 антигенни теста. Това означава, че малко над 12% от изследваните са положителни. Излекуваните за денонощието са 1186, а в печалната статистика са добавени още 50 души. Над 1 357 000 лева бяха събрани за инициативата Българската коледа. 18-то издание на благотворителната инициатива се излъчи в ефира на БНТ в празничната коледна вечер. До момента са изпратени 235 000 дарителски СМС и гласови обаждания от началото на кампанията, която беше обявена от президента Румен Радев. А в дарителската банкова сметка на инициативата са постъпили повече от 1 000 000 лева. Участниците в концерта, който тази година за пръв път се излъчи на
запис, се обединиха около каузата заедно за децата с хронични заболявания да превърнем надеждата в реалност. Българската Коледа има за цел да осигури съвременна високотехнологична апаратура за детски клиники и отделения в цялата страна. С набраните средства ще бъдат подкрепени деца за осъществяване на диагностика, лечение и рехабилитация. Премиерът Бойко Борисов и военният министър Красимир Каракачанов посетиха новия комплекс за специалните сили, който се изгражда в Црънча. Там те видяха как напредва строителството на 6 нови обекта за нуждите на силите на специалните операции в базата на специализирания учебен център. Той се изгражда с отпуснатите от правителството 6 милиона лева и ще бъде завършен през месец март. Предвижда се там да бъдат провеждани съвместни учения с най-елитните формирования от Съединените щати, Великобритания, Франция и от други партньорски страни. В него ще има медицински пункт, фитнес център, зала за занятия, параклис, столова за 250 души. Премиерът отбеляза, че всичко, което е обещано на армията, е изпълнено от страна на правителството. Добави, че ще бъдат осигурени необходимите патрони за учебните занятия. Министър-председателя изтъкна, че специалните сили ще бъдат оборудвани и с нови военни машини, бронирани автомобили от най-висок клас. За целта правителството отпуснало близо 50 милиона лева през месец ноември. 36 години от възродителния процес отбелязаха днес в кирковското село Могиляне. Политици, сред които лидерът на ДПС Мустафа Карадая и граждани, поднесоха цветя пред Тюркян чешма, изградена в памет на най-малката жертва на процеса. През годините името на 17-месечното момиче се превърна в символ на борбата за човешки права. Заради пандемията не се състоя традиционния възпоменателен митинг за жертвите на възродителния процес. Ние знаем за какво сме тук. Ние го изпитваме като личен дълг да бъдем тук и да се поклоним пред паметника, пред гроба на Тюркян и на всички наши герои, които отдадоха живота си за демокрацията в България, за права и свободи в нашата родина. Към обстановката сега в района на британското пристанище Дувър. Хиляди шофьори останаха блокирани и посрещнаха Коледа там, след като Великобритания беше изолирана от континента заради новия щам на коронавирус. Опашката от товарни камиони върви бавно, въпреки че Франция отвори границата си във вторник вечерта. Фериботите между Дувър и френското пристанище Кале вървят от четвъртък. Британските власти полагат усилия за пропускане на хилядите камиони, блокирани в графство Кент, но от острова се влиза на френска територия само с отрицателен тест за коронавируса. Шофьорите, които прекараха Коледа на пътя, нямат шансове да го преминат бързо. Някои обвиниха властите за бавни действия, стигна се и до сблъсъци с полицията. Над 1000 военни бяха изпратени, за да помогнат за проверките на машините и документите на шофьорите. Френски служители се включиха в извършването на тестове. Около 4500 камиона вече преминаха Ла-Манша, но опашката не свършва. Участта на шофьорите, които спят дни наред в машините, предизвика съчувствие сред местни жители и някои от тях им занесоха храна. Нямам впечатление, че гладуват, но искахме да им дадем нещо, да им покажем, че хората мислят за тях и те не са сами. Властите организираха доставки на топла храна и напитки. Съобщава се, че от над 10 000 направени теста, само 24 са били положителни. Четирима души са ранени при стрелба в малките часове на деня в берлинския квартал Кройцберг. Инцидентът е станал близо до централата на германската социал-демократическа партия и обстоятелствата са неясни. Полицията издирва нападателите. Неясни остават и обстоятелствата около вчерашния взрив на каравана в центъра на Нашвил, който се разследва от ФБР. Той е определен като преднамерен акт, но няма подозрения за тероризъм.
Експлозията причини сериозни материални щети, но за щастие рани леко само трима души. Полицаи, извикани по сигнал за стрелба, са чули как от караваната звучи запис на женски глас и предупреждава да се евакуира районът. Служителите на реда незабавно са извели хората от околните сгради и малко по-късно е избухнал взривът. Изследват се следи от човешки останки, открити на мястото на инцидента. Проверки в магазините за пиротехника във Варна. Има ли нарушения и какво се търси най-много дни преди посрещането на новата година? Вижте в репортажа на Даниела Цекова. Заради мерките срещу коронавируса, повечето хора ще посрещнат новата година в тесен семеен кръг. За празничното настроение обаче ограничения няма. Затова почитателите на цветните илюминации купуват различни по вид фойерверки. Вида на покупките е в стил малко семейство да излезе, нещо да види, все пак да внесе малко светлина, малко гръм. От началото на декември служители на полицията проверяват магазините за пиротехника. Една от причините е, че изделията години наред бяха обект на незаконна търговия. Не бяха и малко случаите, довели до сериозни инциденти. Пиротехническите изделия се продават на възрастни и не сме срещали случаи, в които се продават на малолетни и непълнолетни. Когато купуваме фойерверки, първо трябва да се уверим, че опаковката е цяла и има маркировка за безопасност. Фойерверките за мен са малко опасна история. Ще купим евентуално някои по-безопасни. От полицията препоръчват да не се пренебрегват инструкциите за употреба на пиротехническите изделия. И за да няма инциденти в новогодишната нощ, фойерверките не трябва да попадат в ръцете на хора в нетрезво състояние. А как хотелиерите се готвят да посрещнат новогодишната нощ, това ще разберем в следващите минути от Владислава Миланова, която провери и дали има туристи в курорта Банско на втория ден от Коледа. Добър ден! Добър ден! Намираме се на една от ски пистите в курорта Банско, където най-нетърпеливите почитатели на зимните спортове са дошли да се насладят на хубавото време и условията за ски тук. Лифтовете и пистите работят при строго спазване на противоепидемичните мерки. Какво мислят хората? Вижте сега. Определено мисля, че хората добре са погрижили за безопасността на туристите и на скиорите. Всички са много стриктни и хората се съобразяват. Персонала също предупреждава и следи. Смятам, че всеки може да дойде спокойно и да се наслади на планината. Хората дезинфектират след нас, с маски ходим навсякъде. Всичко се спазва, както е, както трябва да бъде. А добре, страх ли ви е, че може да се заразите тук на пистата? Тук абсолютно не. В безопасност се чувстваме на 100%. След като на ресторантите към хотелите беше разрешено да работят на половината от капацитета си, се наблюдава повишен интерес от туристите. А за новогодишните празници хотелиери очакват и повишение в резервациите. Благодаря ти, Владислава Миланова, информира от Банско. А на втория ден от Рождество Христово Православната църква почита свети Йосиф Обручник, съпруга на Дева Мария и духовния баща на Исус. А от 1997 година в България 26 декември се отбелязва и като Ден на бащата. На този ден отдаваме почет към бащинството и ролята на родителя за възпитанието на децата. Русица Владова и малката Николая от Русе още сутринта са зарадвали с подарък татко Владислав. Откакто имаме детенце, реших да се поинтересувам дали е мит този празник за Деня на бащата или го има в християнския календар. И след като разбрахме, че наистина го има, си го отбелязваме. В днешното време на пандемия се наложи и татковците да се включат в гледането на децата. А татко Влади получи като благодарност за грижите си и авторска рисунка от дъщеря си. Искам тати да е здрав и да бъде пати с мен. Православната църква почита Йосиф Обручник заради важната му роля при раждането на Божия син, за опазването на живота на младенеца и за духовното му възпитание. Йосиф дава и името на Исус. Йосиф, както знаем, не е
реалния физически баща, но той е баща в духовния смисъл. Затова ние го почитаме. Измежду всички светци той е най-достоен да бъде именно покровител на бащите, защото бащенството това не е физическото бащенство, а духовното, грижата, покровителството, възпитанието. Светецът Йосиф Обручник повече се почита от католическата църква, а в повечето държави този ден е светски празник, не съвпада с религиозния и се отбелязва на различни дати. Честит празник на всички бащи. Така се разделяме. Още новини ще откриете на сайта на БНТ. Последвайте ни в социалните мрежи. От екипа на новините, приятен и спокоен ден. Довиждане!